Охо, читал! Баш не го хванах. Браво! Следващите! Това го хванах. Интересно, Меси е отзад защита. Хванах читава, брат. Много съм добър. Давай. То така, без интересно да ги бием 6 на Може0. и повече. Това много яко снима, брато. Да паднем първо с много и после ще да има стимул. Той има дълги крака. Айде, танка. Дай, бягай с тази глава, бе. Коментирай, бе. Вратаря им как каза, как? Това да коментирам, аз не знам кой е. Само знам за... Боби. Има фенове на терен. Бягай от терена, бе. Съм добър, вратара. Охо, Аз съм вашата леля. аз съм Чичо, мъже. Чакай, леле, аз съм Калеко, бе, не Чичо. Не бе, сменете някой, ай че ми си играе. Секси. Колко пъти хвана главата? Моите глава. На кой Ти ако не фанеш моите глава, на кой главата ще фанеш? и на Стими? Ти ми това беше към теб. Да, усети се. Данчо, трябваше да идиш. Те сега ще изравнат момчетата. Нямаше финт. Нямаше финт тука. Мербатов се изложи. Рибатва от на банката коса. Ей, танк. Що само вземам с зеленото? Ето, Илко. Браво, за малко. Шаран! Съфърни. Фана го май. Лучко много прече. Че това го знам. Дай лък. А ти въртило как се казва? Киро и кой? Стига снимай пътива. Кой снима Слезни теб, долу. бе? Слезни долу. От тук се вижда по-хубаво. Ма мен в момента снимаш. Не снимам те в момента. Виж какво идеално хващам. И не знам защо свети светкавицата. Мака, това някакъв цикар изглежда от това. Пука. Пукай, бе! Момче, ти си за бой. Ето, с бялото. Това гол ли беше? Не. Алън. Що, защото му казахме да не са очи и сега гледа какво прави. Бялото е, брат. Къде са ли летали? Киро. Радо, Дай, какво става? Вратата. 2 часа. Отзад имаш! Те го хванах. Аз като искам топката, викам като пълен селен, затова ме чуват. Браво! Гол ли беше? Не го хванах. Добре дошли на остров. Какво става? Петко, той има олимпиада. 11 минути. Това много малко аз. Даже не 11, вече 10. Аз 6 минути То видях 5 какво на 0, правя. май. Няма ли фокусира вече те през телефон? 5 на 0. Между другото мога да смена някой от тях. От тях. Смени вратара. Не му е фокусира. Фокусира. Сме публиката. Ето, най-голема е това. Ти си луто, те за 20. Ще я качат назад. За малко. Да? Добре. Е, така ще им фърлям по 20 стинки. Как? Да мога да минавам, да ги лъжа. Това е психопат, не го слуша. Сега в краката на Алън, гледай какви финтове прави. Не, той се злай. Аз ще влиза в игра. Кой сме ние? Данчо. Така. Мен ми се играеше от долните, но... Що е? Еми, не знам, по-интересно. Ти си жив пещери си, аз те знам. А те от пещера ли? Да. Те са от напет.
Сменяш? Айде, смяна. Браво. Ай, сега ще видим, дай. Стане 8-1. Къде е часа? Не дай снимай телефона.